фотики ти го. Дойдоха. Организираме се и тръгваме. Чакам да правим. Сега. Голям с малък, по двама да се строят. Трябва. Ей, Рамбо! Аре, ама вие двамата по-добре, защото аз съм тежък. Той мен не мога ме избута. Само ръката си дай. Еми как, аз съм тежък. Трябва да се свият. Трябва да се Ама свия ръката. мастелито ще можеш ли да я направиш? Аз с нея ми покажете. Е така. Те се карат за да играят още един път. Син, да. Защото аз нямам какво. Браво. Няма да им даде 100 И лева. кой е по-силен? То трябва да си спънете двете ръце. Не ми казвай, само Кигена е по-силна от мен. Не така. Аз съм по-силна от тебе. Ти си по-голяма. Аз и Зори е равностоен бой, защото Зори е преобръщала Добре. Зори е разбил главата на седмокласника. Така, сам чупали си Зори е разбивала седмокласник на земята, тъй може да изграда. Абе, я пробвай, тя само. Пробвай с сестра. Пробвай с сестра. Ще да моля малко. Къде учи? А той на... А я гледайте кой е по-силен. Ти си избрал по-малкия. Я фани